Здравейте! Добре дошли на вебкаста на Бианор Холдинг. Казвам се Любомир Янков и съм директор за връзки с инвеститорите на дружеството. Тук съм заедно с Костадин Йорданов, изпълнителен директор на Бианор Холдинг. Добро утро! Той ще ни представи консолидираните резултати за второто тримесечие на годината. Ще говорим за важните събития, настъпили за групата през отчетния период. Ще стане въпрос за това какво се случва в настоящия момент с дейността на дружеството и какви цели сме си поставили в близко бъдеще. Разбира се, ще отговорим на вашите въпроси, които може да задавате в чата по време и след представянето към стрима. Надявам се, че се виждаме добре и се чуваме. Ако има някакъв проблем, просто напишете в чата. Днешната среща има чисто информационна цел и не представлява препоръка за инвестиции в ценни книжа. Коста, заповядай. Благодаря. Повечето от вас вече познават дружеството, но ще отделя само една минута за кратък преглед на това какво представлява Бианор Холдинг, преди да влезем в същината на срещата. Бианор Холдинг е група от дъщерни компании, специализирани в различни области на софтуерните услуги. В момента групата се състои от три основни компании. Това са Bianor Services, Aitido и DataBreed. Bianor Services работи в сферата на отбраната, телекомуникациите и медиите с клиенти като AT&T, IBM, Indra, Leonardo и много други. Aitido се занимава с услуги по дигитализация на бизнес процесите и работи с клиенти като Bosch, Nokia, Rubis и Epson. И DataBreed е компания, която се фокусира в сферата на машинното обучение и изкуствен интелект. Основно работи за клиенти в САЩ, основно в сектор търговия. Имам удоволствието днес да споделя, че имаме и нов член на групата. Вчера подписахме окончателните договори за присъединяването на GoToAdmin, българската компания GoToAdmin към групата на Bianor Holding. GoToAdmin специализира в областта на DevOps, а именно cloud услуги, миграция и управление на тези облачни услуги и дигитална трансформация. Дружеството е партньор с най-големите доставчици на облачни услуги, като Microsoft Azure, Google Cloud, Amazon Web Services и DigitalOcean. Малко информация за самата сделка. Може би преди това финансовите резултати на дружеството. През изминалата година дружеството има близо 2,8 милиона лева приход и около 430 хиляди лева EBITDA. Историята на дружеството е, че то се развива бързо, успешно, на печалба. Основният рационал за това да направим дружеството, разбира се, на първо място е силния екип, както по отношение на менеджмента, така и по отношение на инженерния екип. Наистина споделената визия за това какво може да постигнем заедно и споделените ценности, които имаме като екипи. Разбира се, облачният фокус също е много важно, защото това е сфера, в която ние виждаме търсене на пазара и виждаме голям смисъл в това да можем да предоставим тези услуги на нашите клиенти. И не на последно място, едно интересно нещо за GoToAdmin, и то е различно спрямо останалите ни компании в групата, е, че те имат малко различни канали за достъп до клиентите. Именно често пъти работят през партньори, през големите облачни провайдери. Така че чрез включването на GoToAdmin в групата виждаме и възможност за диверсификация на каналите, по които достигаме до нови клиенти. И също така виждаме възможност някои от клиентите на GoToAdmin, които основно ползват техните DevOps услуги, евентуално да им предоставим и други услуги по разработка на софтуер, каквито правим в останалите компании от групата. Параметрите на сделката са, че по подобие на предишните придобивания, Bianor Holding придобива 100% от дружеството. Както вече споменах, вчера подписахме дефинитивните договори. По тях има условия за финализиране на сделката. В момента, в който тези условия бъдат изпълнени, ще разкрием на публичността, разбира се, и всички основни параметри по самата сделка. Някои от важните събития за изминалото тримесечие, второто тримесечие на годината. Завършихме придобиването на Aitido и DataBreed, които бяха сделките, които обявихме по-рано. Реализирахме първично публично предлагане на Българска фондова борса, чрез което набрахме 8 милиона лева.
от 37 инвеститора, включително се радваме да отбележим, че се включиха и 3 институционални фонда. Основното дружество в групата B&R Services продължава да работи в сферата на отбраната. През този период успяхме да сключим договори за още 3 многогодишни проекта в сферата. Едно нещо, което искам да отбележа е, че работейки в тази сфера, много внимателно подбираме проектите, по които работим, и B&R не участва в проекти, които са свързани с оръжие по никакъв начин. Тоест, избираме проекти, които са наистина са отбранителни, и основно става въпрос за комуникации и cyber security. Друг така важен, и разбира се, не ще говорим повече за финансовите резултати, но така в този кратък преглед ще спомена, че успяхме да постигнем и ръст от 23% на годишна база по отношение на приходите. Това е без Aitido и DataBreed, които започнахме да консолидираме от началото на третото тримесечие, именно от 1 юли. И отново по отношение на усилията ни в сферата на отбраната, към екзекутив екипа се включи още един нов ключов човек, а именно Василиос, който пое ролята на търговски директор по отношение на отбраната. Той е бивш IT директор на ВВС на Гърция, има PhD по мрежово инженерство и MBA, и е преподавател в International Hellenic University. С него вече започваме много активна работа и очаквам дори до края на годината. Въпреки че това са проекти с така много дълги цикли, разбира се, на търговски цикли, очакваме да отворим още възможности до края на годината в сферата. Кратък преглед и на нещата, които се случиха след края на второто тримесечие, тъй като динамиката в B&R е голяма и непрекъснато така има неща, така че вече сме средата на третото тримесечие и ще спомена някои от нещата, които се случиха за тези 6 седмици. Българска фондова борса премести акциите на B&R Holding от алтернативния на основния сегмент стандарт. Вчера имаше общо събрание на акционерите, на което бе гласуван сток сплит в съотношение 1:6. Целта на този сток сплит е по съвет на инвестиционния брокер и на колегите от Българска фондова борса да увеличим брой акции с оглед като една така положителна стъпка по отношение на средносрочната ликвидност на акцията. Продължи и процеса на изграждане на цялата рамка, по която работи групата, и процеса на интегриране на новопридобитите компании Aitido и DataBreed. Финализирахме документирана рамка с основните принципи, по които работиме. Завършихме някои основни фази от интеграцията на двете нови дружества, а именно да сме сигурни, че техният мениджмънт екип е част от мениджмънт екипа на цялата група. Поехме счетоводството, въведохме стандартния набор от KPI, с които сме избрали да ползваме за всяко от дъщерните дружества. Разбира се, колегите от Aitido участват във всички важни решения, които взимаме за групата. Изпълнителният директор на Aitido, един от двамата основатели, Християн, се включи в борда на директорите. Вчера бе гласувано и това на общо събрание на акционерите. Така че работим вече изцяло като една група. И започнахме по отношение на търговските ни контакти, взаимоотношения и проекти, да търсим синергиите, започвайки с това да имаме общ споделен пайплайн, обща CRM система и всички тези процеси. Също така, говорейки за процеси, в този период от време въведохме и OKR рамката. Това е система, която се ползва в голяма част от големите софтуерни компании, включително Google, Microsoft и много други. Стратегията ни е това да бъде въведено като стандарт за всяка от компаниите в групата, но започнахме пилотно основно с B&R Holding, така че това и следващото 3 месече изцяло да проработим целият модел и туловете, които използваме, и от началото на другата година да бъде въведено във всичките компании, включително дъщерните. И не на последно място е подписването на окончателните договори за придобиване на GoToAdmins.
по-късно днес ще пуснем и съобщение до медиите. Приходите може би първо в дългосрочен срок да ги погледнем. Ако погледнем периода от 2018 до 2023, КГР на приходите е 26%. Това е изцяло органичен ръст, тъй като в този период няма придобивания. За второто 3-месечие на тази година реализираме подобен годишен ръст от 23%. Във второто 3-месечие на тази година не се включват резултатите на ITIL и DataBreed, тъй като консолидацията започва на 1 юли. Показали сме на графиката и проформа резултатите с консолидирани ITIL и DataBreed без GoToAdmins. Както виждате и както обявихме като намерение, ще подкрепим дългосрочния органичен ръст на компанията с ръст чрез придобивания. ITIL и DataBreed са първите две сделки, които направихме и с тях вече повече от удвояваме приходите на групата. Някои разбивки на приходите, за да придобиете представа те от какъв тип клиенти и проекти идват. Основната част от приходите са услуги по разработка на софтуер. Другите три пера са услуги по тестване на софтуер, research, така нареченото R&D и поддръжка на разработените системи, като основната тежест в приходите се пада на проектите по разработка на софтуер. По отношение на индустрии, работим основно в три индустрии. Това са телеком или 4 IT, т.е. други IT компании са наши клиенти, търговия и сферата на отбраната. По отделните компании изглежда доста различно тази графика, тъй като всяка от тях има специализация, както вече споменахме в някои от тези индустрии. Също има и вътрешна динамика по отношение на ръста на отделните сегменти. Но може би за сега няма да се спирам толкова в детайли, освен ако няма въпроси по темата. По отношение на типовете клиенти, основно приходите са от корпоративни клиенти, т.е. големи компании, като почти изцяло приходите са от преобладаващо САЩ и Европа е втората по големина територия, откъдето идват нашите клиенти, като малкият сегмент, който виждате, другия Канада. Де факто нямаме приходи от други територии, освен тези три. По отношение на нетната печалба, виждате отново на база на реалните отчети и проформа консолидирано с ITIL и DataBreed, без GoToAdmins. Няколко неща, които може да отбележим и във връзка с това, което споменахме на предишния Earnings Call, е, че очаквано тази година имаме завишени разходи, част от тях еднократни, по отношение на транзакциите по придобиване на компаниите и по отношение на интеграцията на компаниите. Имаме и отново, ако има въпроси, ще се радвам да дам и повече информация в какъв мащаб са тези разходи. А пък в някои следващите слайдове всъщност ще поговорим за това какви са ни очакванията по отношение на печалбата за втората част на годината, тъй като голяма част от еднократните разходи по отношение на първите две сделки минаха в Q1, Q2 и частично Q3. В Q3, разбира се, имаме разходи по отношение на третата сделка. Също така има, освен еднократните разходи, имаме и завишени инвестиции за бизнес развитие, което включва както наемането на двама нови човека в отдел търговия. Един вече го споменахме, специално директор ни продажби в сфера отбрана. Така и има планирани, особено сега, то даже минаха някои от тях, за трето и четвърто 3 месеца имаме планирани доста участие в събития. Тук виждате и пълната таблица с отчета за всеобхватния доход. Няколко неща, които може би не се виждат съвсем директно от таблицата, но използвам повод да ги коментирам. Основните разходи, разбира се, на цялата група са свързани с възнагражденията и основно на инженерния екип, като имаме както по отношение на служителите в компанията от групата, така и по отношение на така наречени фрилансери и други софтуерни компании, които ние самите аутсорсваме. Така че това е и основната част от разходите за външни услуги, които виждате, са именно отново за инженерни услуги. Едно нещо, което е така, почва да се заформя като дългосрочна тенденция,
е да увеличим пропорцията между разходите за служители и разходите за външни услуги, а именно по-голяма част от работата да се извършва вътре в компанията. Ще продължим да ползваме външни услуги, тъй като това ни дава някакъв буфер, ако има спад на натоварването. Плюс това ни дава някаква гъвкавост, ако трябва бързо да се стартират проекти с технологии, с които в момента нямаме свободни хора. Но като цяло делът на тези външни услуги намалява и вероятно ще продължи да намалява. И все по-голяма част ще бъде извършвана от работа, ще бъде извършена от служители на групата. Също така, това е нещо, което започна в началото на годината. В BNR Holding особено имаме увеличени разходи по отношение на административния капацитет. Свързано е изобщо с изграждането на M&A екип, тъй като това за нас до тази година растяхме изцяло органично. Свързано и с увеличаване на счетоводния ни отдел, тъй като поемаме счетоводство и финансите на всяка от компаниите, които придобиваме. Вече споменахме завишените еднократни разходи за външни услуги, свързани с самите сделки. Вижда се в второто тримесечие на миналата година и негативен ефект от курсови разлики, който се вижда както по отношение на нетните финансови приходи и разходи, така и по отношение на другия всеобхватен доход, където пък влиза преоценката на един от активите, които притежаваме, а именно акциите в американската компания Triller. Тъй като те са номинирани в долари, съответно промени в курсовите разлики се отразяват на финансовите отчети. В последната колонка виждате как изглежда всеобхватният доход с включени IT и Database, отново без включени GoToAdmins. По отношение на бъдещите очаквания, и това е последния слайд преди да преминем към вашите въпроси, очакваме и продължаваме да работим активно за засилване на синергиите между компаниите, особено по отношение на клиентска база и проекти. Очакваме да продължим да поддържаме органичен ръст на компаниите. Продължаваме да изследваме и възможности за последващи придобивания. Това, знаете, беше обявено като намерение по-рано през годината. За сравнително кратък период успяхме да направим 3 сделки, които смятам са много балансирани и от интерес на всички страни, които участват в тях. Обединихме сили с много сериозни други екипи и смятаме да продължаваме да го правим. Изследваме нови възможности за това. Продължават инвестициите по отношение на позиционирането на отделните компании от групата в бързо развиващите се области, като изкуствен интелект, отбрана и облачни услуги. Тук, разбира се, по отношение на последното, голяма роля играе новопродобитата компания GoToAdmins. След първоначалните стъпки, които направихме по отношение на средносрочно подобряване на ликвидността на акцията на BNR Holding, а именно гласуването на сток-сплита, преместване на основен пазар, продължаваме с изпълнение на тази ни програма, като следващите стъпки включват в началото на следващата година ще предложим на Общо събрание на акционерите да гласува програма за обратно изкупуване на акции. Това е едно от желанията на маркетмейкъра, който планираме да наемем, което също ще очакваме да се случи през първата половина до година. Така че това са някои от следващите стъпки, за да продължаваме да подобряваме ликвидността на акцията. Миналата година беше гласувана програма за така наречената Employee Stock Option програма за стимулиране на служителите на групата. Все още тя не е изцяло реализирана на практика, така че едно от нещата, които може да очаквате е да се увеличи участието на служителите в капитала на дружеството в резултат на изпълнение на тази програма през следващите 3 месеца. Също така, актива, който вече споменахме, акциите, които BNR Holding притежава в американската компания Triller, се очаква да стане ликвиден. Triller са в процес на директ листинг на Нью-Йоркската стокова борса, фондова борса, така че в резултат на това нещо BNR Holding ще придобие допълнителен финансов ресурс. Последно нещо, което искам да отбележа, че също, което може да се очаква съвсем краткосрочен план е да се преместим в нов офис, така че всички компании от групата да сме на едно място, което очакваме една от стъпките за подобряване на синергиите и
взаимоработата между компаниите и техните екипи. С това, Любо, предлагам да преминем към въпросите. Благодаря ти, Коста. Очакваме вашите въпроси. Ще изчакаме малко. Значи има въпрос. Миналата година бяхте хеджирали щатския долар. Как процедирате тази година с хеджирането? Продължаваме на ролинг база да хеджираме щатския долар. Миналата година го бяхме направили за период от 12 месеца напред. 12 плюс 6. 12 за по-голяма сума, базирайки на прогнозите ни за приходите в долари, плюс още 6 за по-малък процент от тези приходи, тъй като имаме по-малка сигурност в по-дълъг период от време. Вече изтече доста голяма част от този период и продължаваме на ролинг база да добавяме, но това вече се случва при новите курсове. При първата стъпка всъщност успяхме да го направим в момент при доста подходящ курс. Благодаря. Още въпроси, ако има. Дискусията. Благодаря още веднъж на всички и до скоро. Хубав ден.